Голямото разчистване приключи и първи ден на първа задача започва сега. Моята деня да убием банята и да измъкнем една много хубава вана. Може имам много лоша новина. Дори щупнем мърда. Само така, че падат тухлите спалнят в момента. Това е прекрасно, но ваната не мърда. Зная. Там ще трябва с картача да играм. Ще трябва. Моята приятелка Берта. Той мрази вани. Аз също не ги харесвам. Не, мърда това. Мръсна гад. Той е мозайка, човек. Мрази вани, защото това за мен е най-нефункционалното нещо и имам сценарий, в който ако умра, един от сценариите, които имам в главата за как ще умра, е излизайки от вана, в която разбира се има душ, и излизайки се спъвам и се размазвам гол на плочките, примерно с някакъв чупен врат, ама в някаква супер гадна поза и така ще ме намерят. Това никога няма го излъчат. Толкова. Беше ми приятно, Амин. Къде да решиш така, Вал? Industrial Steel, Exposed Bricks, с картача още в него. Това е Скалибур.